така, пичове, добре дошли във втория епизод. Добре дошли във втория епизод на Geometry Dash World. Надявам се вентилатора да не се чува. Тук минахме тези 5 нива. Сега е ред да минаваме другия остров, 5 нива, всичкото на уж спидран, ама колко спидран не се знае. Така, 5%. По принцип аз не съм кой знае колко добър, за сега сме малко Geometry Dash, защото нямаме компютър, не може да играем друга игра. Тази игра по принцип не е яка, оплакват се от нея. Много мръсна тия реклами. Ако нещо сериозно сега се откажа и рейджна, няма да има повече клипове на играта, епизоди, като се откажа. Знаех си! Защото малко и пръстите ми са криви дефектни и не мога много да играя. От компютър ще е по-забавно с фейскам. Не знам дали ще го мина това ниво, понеже е трудно. Знам, че съм слабак, опитайте се вие да играете. Да видим дали ще успеете да го минете, хейтърчета. Горе. Тук е... брат. Трябва да си говоря тук, за да мога го мина, бе. Не знам, моят приятел Боян, като си взема компютър, ще си оправя живота си здраве нещата, ще цъкаме заедно Minecraft. GTA ще цъкам аз Transform, както съм се цъкал в главния канал. Обаче реших да преместя гейминга тук, да е по-добре, да има разпределение. Така, в средата. Ама стига, бе, бате! Това не е сериозно. Усещам как рейджвам и ще откажа да играе Geometry Dash версии. Въпреки че Geometry Dash е мъжка игра, някои я мразят, не знам защо. Мама ти стара. Гледайте сега ще мина на косама, Кой ще кажете? Про плеер. Това ми напълня малко на Flappy Bird, брат. Влагадов да река, че гейминг няма никаква представа, майко! Мила, тука минах на коса. Така. Брат, отказвам се! Как така е? Бах ти много съм. Не мога да... 81. Абе, брат, ще го мина, бе. Вярвам в себе си. Близо съм. Може да пишете в коментарите идеи за игри и да ни тролите. Greenberry, деца пишеш Георгиев, не там къвци. Сега сте писали за този трактор. Минах го! Кой ви каза? С 3 звезди. Така. Искам да усиля музиката, че да мога да я чувам. А пък аз ще говоря просто силно.
Брат, ако това го направя first try, 20%. Аре, правим го. Правим ли го, чат? Ако ви хареса стримчето, всъщност не е стримче, това е запис. Просто троля. Мале, много е гадно това с многообразно, замразя такива. Ма трябва да го мина. Да покажа, че съм мъж. Мама ти! Тука... Забравих. Сбърда. Така, скачам. Така, скачам. Так, так. Цак. Така. Тук го натиснах и ни проработи. Брат. Мързима вече. Смързил не се постига нищо. Скачам. Видяхте ли? Може следващата да е Sub-Zero или някаква Light Geometry даже. Брат, че му се следва късо. Забравих да скоча. Тук беше на коса. Знаех си. Трябваше да направя скриншот за тъмнила. Да, в момента тъмнелите ми са от скриншоти. Аре бе, брат. Вече, брат, виж, че писна ми! Так, так, така. Видяхте къде ме изстреля? Как да стане, бе, брат? Абе, играем съм на брат. Или на GTA. В принцип съм с GTA играч. Да го минавам. Правим ново включване, в което ще геометри даш лайт и ще минем само... Ще се опитам да минем само това ниво, дето стигнах 5% Finger Dash. Така. Никога не съм стигал до тука. О, майко! Револют, моля ви се спонсорирайте.
Никога не бях стигал до тук, до 31. Ама да много мина тялото. Така, избързах. Защото имаше някакъв лак. Пам. Забравих да натисна. Загледах се в играта. И музиката са такова. Ай! Как се слайдна! Брат, като този фрейт от играта, бе. Геймът ти не мре за това. Геймът ти без смърт. Защо така? Брат, бързам да му се не влява. Никой не мога. Дай почук. Брат, пак тук. Изобщо ще го мина ли това ниво? Ще успее ли да го мина? Това не знам кой е темп. Окото ма сърби и винаги като почна да игра нещо и нещо ма да сърбя. Ох! Отсилвам! Ще викам! Да чуем музиката! Добре, аз казах, че само ще се опитам да го мина. Не съм казал, че ще го мина цялото. Майка ти мръсна. Майка ти! На другото трябва малко да отпусна. Май. Ами няма да ги минавам, не мога.